твърди, че то може да замърси питейната вода на цяла София. А Общинският съвет отхвърли желанието на близо 4000 граждани на общината за референдум за бъдещето на депото. Николай Василковски. Действително, Общинският съвет на Самоков не уважи искането на гражданите за референдум на поставения въпрос: трябва ли площадката на ето това ново депо за отпадъци да бъде преместена. Според общинските съветници на този въпрос вече са се произнесли експертите. А какво смятат експертите? Нека да видим. Сегашното сметище изглежда по този начин. Изчерпало е капацитета си, не отговаря на европейските изисквания. Никой не спори, че е необходимо ново депо. Определената площадка минава през задължителната в този случай екооценка. Изготвен доклад от експерти, който да подкрепи екооценката. Именно в нея граждани от Самоков съзират пропуски, по техните думи дори лъжа. Лъжата, че най-близката река до площадката за изграждане на депото е река Палакария, а всъщност това е река Искър. Това според създадения инициативен комитет създава пряка опасност за водите в региона. Фактически самият терен е във водосборния басейн на река Искър и на язовир Искър. При всички случаи ще има допълнително замърсяване на водите на река Искър и на язовир Искър, като опасността за София ще бъде, предполагам, не малка. След дълга 5-годишна съдебна борба с редица жалби, недоволните граждани показват становище на апелативна прокуратура, в което опасенията им се оправдават. Затова те настояват за референдум, на който жителите на общината да решат дали площадката да бъде преместена на друго място. Днес искането, подписано от 4100 души, не беше уважено от Общинския съвет. Отхвърлянето на нашето искане за референдум не слага край на нашата борба. От тук нататък предстои съдебно обжалване и търсене на съдействие от всички български и европейски институции. Новото депо за отпадъци край Самоков е изградено по оперативна програма Околна среда. Проектът е за над 9 милиона лева. 7 от тях са осигурени от Европа, а останалите от националния и общинския бюджет. Новото депо трябва да поеме боклука на 4 общини: Самоков, Ихтиман, Долна баня и Костенец. Ето така изглежда новото депо за отпадъци край село Драгошиново. То на практика е почти на 100% готово. Предстои да бъде пуснато в експлоатация, поне по думите на кмета, през следващата седмица. Експертният доклад, обосновал спорната екооценка, е изготвен на базата на данни на басейновата дирекция в Плевен. Оттам заявиха, че в техните компетенции е било само принципното становище за инвестиционния проект. И в него река Искър е взета под внимание. Навярно се явява твърдението, че река Искър е пропусната. Тя не е пропусната. Като специалисти от ведомството твърдят, че площадката на новото съоръжение не може да застраши чистотата на водата в реката или язовира. Спрямо новите технологии в областта, според мен, такава опасност не съществува. От басейновата дирекция обяснява, че при такива депа за отпадъци законодателството предвижда сериозен мониторинг за евентуални рискове. Както вече видяхме, депото за отпадъци край Самоков е готово 100%. Очаква се да бъде открито следващата седмица. Казусът обаче далеч не е приключил. Сезирани са европейските институции, които вероятно също ще трябва да се произнесат. Продължаваме да следим информация на Николай Василковски.